днеска ще снимаме на Самп. И тук до мен е Иво, обаче той няма да влиза в сървъра. И така, мисля да се разхождам където ми падне. Днеска мързелив ден. Нали, Иво? Иво! Днеска мързелив ден, нали? Нали мързели... А? Ти сега се преобръщаш. Много нитро бе. Да. Ти гледаш ли ме? Да. Гледаш ме? Да. Споделил съм екран, значи. Да. И не ми лаги. Играй с 40 кусур в попаса. Ама с 42 само. 45. И съм споделил и снимам. Как не ми лаги? Баси готиния комп имам. Хора, рачи... А? Да, 2000-та година. Да, бе. Колко на този човек е 2000-та година? Моя? Да, бе. Че питаш. Оф, Иво, няма ли да влизаш? Не сега. А кога да не си правиш вечеря? Имам 5 апелия. Кога ги изяди тези фили, бе? Те са малко. Малки. Игор... Когато може да погълни цял слон. Игор, аз ще оставя за бързо на пауза и ще се върнем после пак. И върнахме се, хора! Ще си продължим клипа. Да знаете. После иначе ще влезеш ли? Иво! После ще влезеш ли? Добре! Добре, хора, и ще видите Иво на втория епизод. Това беше всичко от мен, хора. Бай!